Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо комисар, уважаеми колеги. Днес Европа е изправена пред една сравнително нова, но много сериозна опасност. Опасността от изоставане, дори от изпадане от глобалното състезание в сферата на науката и техниката. Едно такова развитие би подложило на сериозен натиск нашето благоденствие, икономически прогрес и социален статус. Казвам с по-прости думи. Европа е застрашена да се превърне в един посредствен актьор на световната научна и икономическа сцена. Днес Европа има спешна нужда от иновации. Аз поздравявам госпожа Меркис за прекрасния доклад. Възхитен съм и от отличните идеи на госпожа комисаря Куин. Това е гаранция за успех, защото Съюза за иновации е преди всичко стратегия за икономическо развитие на Европейския съюз. За да успеем в тази насока, ние трябва първо да имаме по-добър достъп до кредитно и финансово подпомагане, да имаме повече инвестиции в научно-изследователски и развойни дейности, ясни правила, предлагащи дългосрочни перспективи в областта на иновациите, опростени процедури за достъп до европейските и национални програми за подпомагане, ефтин и опростен европейски патент. Благодаря за вниманието.